Драги дами и господа, добре дошли в среднощото ни шоу с средношния ни гост MinecraftBG. Hello, hello! Така. Значи ние ще играем на една много яка игра. Игра, която я няма в целия YouTube канал на MinecraftBG, защото там няма да намерите нищо, не търсете. Да. Там ще намерите Minecraft Cube, Higher Lower Game, някакви такива простоти. Много тъпи игри. Ние ще играем на камък. Ножица хартия. Най-яката игра в света. Само кой пука така. Обаче ние ще играем с предизвикателства. И ще ги разберете след малко така. Да. Натискам бутонче. И аз цъкам нещо. Играме жуто първите три, нали, другите две не ги попълнят, защото не ги знаем какво правят. Така че аз цъкам. Вау. Значи, следователно ще е 2 от 3, така ли сме? Best of 3 ще бъде. А, така. Yeah. Добре, избрах се. И аз. Стига, wow. Бе. Окей. Okay. Сега ще помисли, че това го правим за нарочно и... Да, реално, рип. Добре, ти си. О, фак. Рип. Добре, и ние. Да, бе. А ние последните две не ги бараме, защото... Yes. Рип, едно, едно. Добре, едно, едно. Ще има watch time, ще има watch time. Йеп. Майкрат беги ще изкарпа. О, едно, две. О, това е много напечено. Много напечено и то за него, защото... Да. О. И тъй. Добре. Стига. What the fuck? Ретар си помисля, че работим заедно, или? Да. What the... The fuck? Абе, за какво мислиш като мене? What the fuck? Не знам. Аз не съм виновен. Добре, какво трябва да... Добре, цъкам това. Yes. О, добре. Победим значи, първата игра. Имам, nice. Имам право да напиша, каквото искам на страницата на MinecraftBG. Така че да, ще се видим там. Да, сервер ми каза току-що какво да напиша във Facebook. Така че нека го поставяме. И да цъкнеме, че се чувстваме като... чувстваме се... Чудесно! И публикуваме. Аз съм Minecraft BG и обичам сирене и мутикаре. Много яко. Много забавно. Добре, нека видим във втората игра. Така, първия път спечелих. И ще видите какво написал Minecraft BG. Та, сега. Фейсбука ми е долу в описанието между другото. Ще го сложа. Имам и Фейсбук. Ама аз се говоря за моите хора. Както и да е. Да, давай. Второто ще е за видео. Много яко. Видео, което другия ще каже, че той, който е победил, е най-велик. Ще го видите. И добре, изберам ли си? Ами между другото, постоят са до 24 часа, така че да. Да. Имам право да ги спрям. Ама вие ще видите видеята много далеч, най-вероятно след седмицата и че. Да, окей. Okay. Дори някой от вас няма да разберат за какво става просто само. Ще знам. Все пак ще разберат. Добре. Готов ли си? Давай. Ама аз мога да направя. А, ми, добре. Вау. Ти да не ми гледаш една. Окей. Чувствам се странно, в смисъл. Вау. Yes. Вай, ти си ще правиш, мисля. Супер, супер. Да, ще видим сега. Вау. Oh, yes. Имам шанс още, не се представя. Това е човек ако... What the fuck? Окей, давай да. Трябва да си го запишеш едно специално видео да направиш. Да, много яко. Така, следващото е. Победителя сменя банера на човека, който е загубил. Отново за 24 часа. А, така. По какъвто си иска. Значи, да, нека готови си. Нататък нещата стават много по-откажени. Давай. Вау, що всеки път ще е дой също не е. Чувствам се, че все едно това сме го нагласили, все хора да. Са. Да, е нагласено на куче. Не знам, че аз просто цъкам и... Аз нямам думи. Вау. Fuck off, смисъл. Вау, мейт, плиз. О, йес. Не, трябва да си спася банера, защото... Едно нула. Много правих спот. О, yes. Не банера ми. О, yes. Аз няма това да си го сменя. О, oh, fuck. Ще ми стисне. О, yes. Get wrecked. Банера ти си отива, okay. Моето момче. Сега играем за аватара. Преди, защото беше банер. Лека. Да, сега играем за аватар. Сега играем за аватара.
Банера. И банера много време го правих. Давай. С темплейт. О! Не! Get значи, значи аз вземам просветиите, дето някакви ти пише глупости, обаче ти ще вземеш това, така ли? Може би, сега ще видим. Сега ще мисля. О, тай. Сега ще мисля какво би цъкал. Ще мислиш. Никой не може да мисли какво аз бих цъкал. Да, затова. Сигурен ли си? Напълно. Сега ще виж ти. Много съм добър аз на тази игра. Професионалист. Човек, разбрах как мислиш, лесно си играеш. Разбрал си ти. Съм напълно рандом. Фак. Рип. Рип. О, рип. Предчувствам, че си рип просто. Цъка е. Че мисля? Ади бе. О, ерект. Това беше... Хубаво е да мислиш. Последна. Так, това е решаващ. Това е решаващ игра. Сме банера. Йес! Get wrecked! Окей, и банерът е рип. Сега в четвъртото е, че... ще смениме заглавието, описанието и тъмнела на едно от видеята. Първите 8. Първите 8 видеа? Който е загубил, си избира кое видео, защото... Да, защото рип. Видеа. Да, като цяло, нека... Натискам, да. О, Get wrecked! Аз ще завзема Ютуба някой ден. Не се притесняй. Значи, като мисля като тебе, получавам като тебе, значи това мисля извън тебе. Уа. Out of the box, mate. Yes. Така. Много яко. Играем камбак нови за картия, това е просто перфектно. Е. Давай. Явно е хубаво да мислиш като Майнкрафт беги. Да. Айде бе! Ооо! Добре, то... Точно така. Ооо, още един път решаваш, още един път решаваш ще имаме. Добре. Давай, късмет. Пак! Това ще бъде сложно. Давай това, фанкъл. Давай това. What the fuck, окей. Давай това. Yes! Браво, good job. И тега промених клипа както той иска. Клипът се казва Фетишът ми към голи мъже. Ето го тъмнела. Много яко. И бас якото. Да. Много яко. И здравейте... Тихо. Музика ми не. Надявам се клипа да е харесал. Ако е така, не забравяйте да дадете лайк. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате, да посетите канала на Сирвайн. И да. Чао и в следващия клип. Кажи чао. Чао на хората, които искат да чуят чао. Чао.